Здравейте, приятели! Васил Бедров съм от Solar Technology BG. Искам да ви покажа как с колегите за един ден успяхме да сменим мрежови инвертори на две централи с хибридни и да монтираме 300 кВт часа батерии. Така че, нека ви покажа. Тук вече сме свалили старите мрежови инвертори, приготвили сме батериите и тук ще е навесът, в който ще се инсталират. Тук ще има 3 рака с батерии, по 12 броя батерии на рак. Тук вече започваме втората централа, като свързваме инвертора с главното табло, разопаковаме батериите и ги нареждаме вътре на самите ракове. Тук ще има 122 кВт часа батерии. Тук вече се свързват първосиловите кабели, всяка батерия с всяка, след което се свързва комуникацията, закрепят се батериите за самите ракове, като тук вече започваме да свързваме батериите с инвертора. Този инвертор има два входа за батерии, понеже има два рака, свързани са и двата входа. Свързва се след това и комуникацията на инвертора с батериите, с BMS-а, след което колегите в момента ще затворят скарата, слагат се гофрета, затваря се скарата, за да може да се предпазят всички кабели. Свързва се един контакт, оставяме външен за клиентите, правят се настройки на инвертора, затваря се инвертора и централата вече започва да работи. Нека ви покажа как изглеждат. Батериите са в навес, който ще бъде затворен и ще бъде климатизиран. Това са батерии на DAE Boss G Pro, най-новата версия, като, както може да видите, така се вижда, батериите са свързани, зареждат се през деня, разреждат се вечер, през нощта от 19 часа до 24 часа. Така изглежда. Така, доста добре. Ще бъдат затворени, климатизирани, така че да може да са целогодишно на добра температура. Имаме монтирани два хибридни инвертора на DAE. Отново, като може да се види в момента 6 часа вечерта, все още произвеждат, зареждат батериите. В момента батериите са на 93%. Зарежда се с 22 кВт. Има консумация 26 кВт, като тук 11 кВт в момента произвежда този инвертор, зарежда батериите, тази е на 83. Към този инвертор има една батерия, той е като слейв, а този има две батерии към него, свързани и зарежда и двете батерии. Така че, ако ви покажа и таблото. Таблото е много хубаво направено. Направено е времето, в което да се разреждат батериите. Времето е така направено спрямо консумацията на клиентите. Имат консумация през нощта от 4 часа сутринта до 9. Самите батерии ще се разреждат, ще отдават цялата енергия към потреблението и после вечерта от 19 часа до 24 часа също всичко ще идва от самите батерии. А разбира се, през деня панелите ще зареждат батериите, ще покриват консумацията на самото потребление. Така че, ако искате и вие нещо подобно, ако искате и вие да имате почти 24 часа покритие от панели, инвертори и батерии, може да ме потърсите, да свържете с нас, да направим един оглед, да видим кога, в колко часа и как ползвате самото електричество, за да може да направим най-доброто за вашия бизнес. Това е. Чао, хубав ден!